обещах ви тест практика. В случая тя ще бъде насочена в връзка с темата за пълнолунието в Козирог, което е в съвпад с Сатурн, което е време за проверка на структурите в живота ни, а в същото време започва ретроградния Меркурий в Рак, който е тук да ни накара да погледнем към дома, към чувствата и вътрешната си опора. Как да подредим всичко това без да загубим мекотата си? За тези, които все още не са разгледали последните две видеа, може да ги отворите. Там има пълната информация по тези две теми, но тук днес ще потупваме, като идеята е да балансираме и да имаме някакъв механизъм в моментите, в които се чувстваме разклатени от цялото енергийно разместване, което следва. Както споделих, днешната тест практика ще е насочена за освобождаване на напрежението около отговорността и за вкореняване, заземяване на грижата и нашата сигурност. За тези, които до сега не са били с мен, ще потупваме по определени точки. От вас се изисква просто да потупвате заедно с мен и да повтаряте това, което споделям. Ако нямате време в момента, запазете това видео в любими и го направете в удобно за вас време. Започваме с карате точката. Въпреки че чувствам тежестта от отговорностите и страха, че не съм достатъчно добра, аз напълно и безрезервно приемам и обичам себе си тук и сега. Тази тежест на отговорностите, тази нужда всичко да е перфектно, страхът да не се проваля, натискът от задачите и очакванията. Чувствам как тялото ми се стяга. Уморена съм да поддържам всичко сама. Тази вътрешна критика, която не ме оставя на мира. И тази липса на време за грижа и почивка. Аз мога да подреждам със състрадание към себе си. Постъпвам от мястото на грижа, а не на изтощение. Пускам нуждата да съм перфектна. Правя малки и устойчиви стъпки. Позволявам си да поискам подкрепа. Структурата ми служи, не ме смачква. Освобождавам се от всякакви рамки и получавам подкрепа с лекота. Заслужавам да бъда продуктивна и обгрижвана. Задавам нов начин и подреждам с мекота. Поемаме дълбоко въздух. Почувствайте как товара се разпуска. Как товара вече е прозрачен около вас. Кажете на глас, пък може и на ум в себе си. Аз подреждам с грижа. Аз съм продуктивна. Аз заслужавам лекота. Ако искаш, напиши ми в коментар за тази седмица, коя е онази малка стъпка, която ще направиш, за да сътвориш твоя баланс, за да задържиш своята структура и да се дадеш грижа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Дръжте се, всичко ще е наред.